И здравейте, тук е Еко199 и тук е Апликатор и отново снимаме клипче на Roblox. Да. И този път друг тайкън, пак няма сейв, но този път ще се опитам да накътвам клипчето. Окей, да обаче тук знам за тъпия въпрос, трябва да почнем да спираме пари. Ами... Освен ако не е тайна. Кой е това? Wall Panel. Шибо. Аз събрах някакви пари. Първата машина е безплатна. Ама как се купуват? Дадах някакви пари, купих машина. Ама аз нямам пари. Ало, вече още малко пари и ще мога да си купя. А къде се виждат машините ни? Не знам, и аз ще се чудя. О, ето там, виждаш ли? Кое? Ето тук. А, да. Яко. Само дето Всичко... не стъпваме, ато пише Next Purchase. Виж, едното е твое, другото е мое. Има още което не знам на кой. Какво? Купих някакво, още един дропа. Окей. Аз отивам да се събера пари. Ти си, аз съм си, нали? Да, ние сме зелени. Следващия пърче за 250. О, аз имам толкова. Ама аз не мога да събера пари. Защо? Къде трябва, откъде се събират? От тук. Ето тук кеш collect cash here. Ето тук трябва да отидеш. Готово. Аз го цъкам и го спама и се чудя, защо не ми го дава. Следващото ми пърче са за 600. Виж колко купих, някакво зелено. Дето ги прави по-хубави. Ага, нека Добре, не мога да поръчам. Next purchase. О, купих още един дропа. О, Walls. Следващия ми е апгрейда за Walls. А за тебе е конструкт машини. О, имам едно К. Вау, много бързо се убиваш. Или просто се накупуваш. Много дразни този звук. О, фак. Софин, не забия, просто тръгнах да си поръчвам робот. О, стени! Гледай, имаме стени. Супер. Ето вече там ни пише, че сме се поръчали. Ето тук са машини, Generation Panel, Webs and Parts, Walls Panel, ето вече имаме едно. А откъде? В смисъл, чакай малко. Как да си купа дроп? Ами ето Next Purchase за 1150 конструкт машини. Е, тук. Да. Купих ли? Май да. Ето виж там. О, пак едно и така. О, вау, конвервал. Едно, 470. Нещо. Много бързо. В тази игра съм сравнително по-бързо. Да, може да я превъртиме. Да, може. Тяло. Добре, също е Next Machine. Добре, а що този гест е вътре? О, виж тези копчета. Ама, чакай малко, имаме гест. Имаме гест. Виж, вече всичко е червено. Повечето, да? Махай се. Шиба. Ще направя на кебабче. Тихо. А ти ме удари. Ау! Защо ме уби? Ти мен почти ме. Напълно аз бях пред теб. И ти ме наби. То гест не накара да се самоубием. Той е хитър. Install Materializer. Купих нещо. Имам така. Да. Купих.
следващата ми пътка е също купена. Също ми струва още един кусток машини. А ние случайно някога ще имаме ли оръжие? Ами сигурно, ама е пълно 5. О, излезнаха нови. Какъв материал? Чакай, още не съм събрал Този. Не, от този. богатство. Следващата е за 2600. 2650. За мен е 3700. О, виж, да избираме цвета на купчетата. Да, аз ги избрах червени. О, супер. О, яко червени. О, почти му. Две, още една машина. О, виж тук машин панела. Чакай сам. Купа. Ауч. 4000 ми струва също. Айде да се разходиме. Айде, чакай сам да видя. Имаме нещо, генератор, панел. Добре, ела да разгледаме някой развит тайкън. Няма да скачам. Аре, аз влязах. А така, викам този най-развит. Атакувам жълтите. Ясно. Ами. Идват. О, много са бързи. Падни. Хайде падни от ръба. О, този е умен. Можем да именаваме през вратите, без да гърмим. Умри, умри. Умри го. Ох. Той пак ще спална, да бягаме преди да са ни убили. Пак! О! Щях да умра! Убиваме! Как да го докосвам този? Убихаме отзад. Аз То съм с червен. Аз имам 12к, върни се. Ти имаш 11. Ха. Ама аз имам в себе си едно и 7. Окей, дей, просто. Добре. Helper only door. Weapon stand. Random weapon. New upgrader. Не мога. Я да ги разгледаме новите ни придобивки. О, колко дропари! Виж колко бързо изкарваме пари. Яко. Имаме ли оръжие някакви? Ами да, купих нещо такова. Ама, ей там са! О, виж го! О, имаме оръжие! О, Бластер! GG! О, ес! Да, хора, виждате, имаме бластери. Да. Я да... О, Robux. И... О, яко. Окей. Добре, време е за New Upgrader. Construct machine. О, също е Random Weapon. Weapon. Ти ли само можеш да купуваш оръжие? Май да. Следващото, кой знае какво оръжие ще е. Аз атакувам. Искам да го изпробвам. Аз не мога да стрелям. Защо? Не знам. Идвам. Трябва да ги убиваме и да им пречим, защото най-скоро време и те ще се добият такива. Да, както гледам няма такова не. Жълтите са напуснали. О, пак ще да умра. Падам в сините. Падна. Не, май и сините нямат нищо. Или има. Добре. О, виждам нещо във въздуха.
Random weapon имаш за 8000. Ела имаш 15к. Ела мога да купиш Чакай, много ще убия оръжие. един. Убих един. Който беше аз така. Ръкато, който е 15, който е 17 или 18. И твоето е 15. Много бързо събираме пари. Залявам за от Pro Players Gunfire. Купих door. Купих Owner door. Аз го имам Helper's Door. Виж, виж, направих ти Owner door. Да, и аз го имам, ето го. Аз имам ли го? Не знам. Не си го купил. Добре, време е за Random Weapon. Walls. Random Weapon. Another machine. Random Weapon. Не мога. Вече аз... Виж, имаме пружината. И стани и някакви готини неща. Какво е това? О, това е бомба! Това е пружината. Ей, с пружината скачаме. Да си. Знай къде са. Ти имаш пак Random Weapon за 13 000, а имаш 28. Да. Another machine. Random Weapon. Да. Виж вече новото ми оръжие. О, арбалет. То тайкън моя. Да. Ще застрелям всички с този арбалет. Имаме ли ме? О, не имаме. Стрели. О, не пускай бомбите. 52к. Random Weapon. Аз Апгрейда. купувам някакви... А, Аз купувам неща за Random още Weapon. повече. не. Отиди за новото оръжие. Между другото, благодарение главно на... Всъщност, благодарение на мен и теб събираме толкова бързо пари. Аз купувам адски много апгрейди за дропърите. Виж това. Да, видя го. Като минеш през него гърмиш. Аз нямам. Ела да други. Хайде. Random Weapon. Пуф. Another Само. wall. Random Weapon. Не мога. Отивам за новото оръжие. Окей. Помпа. Или не знам. Какво? Това за какво е? Това как се използва? Кое? Това. Ау! Миняй. Това е за ходене по стени, мисля. О! Я? Само така мисля. Аз по принцип мога да се прескоча. О! Айде, да ходим да нападаме, че така е тъпо. Да. Защото хората стоят и гледат само как фарми. Еми... Не ми е приятно да фарми. Няма ли някои силни? Мисля, че червените не са много добри. Той е само един червения, ела да го биеме. О, червения е влязъл там, където се купуват оръжия. Дава, той си извади меча. Ще ме убие. Не уби. Има. И мен ме уби. Добре. О, много. Събрах много. Random Weapon.
оръжията. Не трябва да му позволяваме да идва. Another machine. Tesla generator. Tesla generator. More walls. О, мога да поръчам Нямам шапки. next purchase, нямам next purchase. Аз се макснах. Аз купих шапки. Виж, имам шапка. Яко, къде го взе? О, шапка. О, е. Това не се получава добре за мен. И на мен. Смятам да я сваля. Взема само кота. За момента съм без очила. О, виж колко кай имам. Уау. Ама Има аз още не ще я купя. и- Ще не мога да купя. Има нова шапка, еко. О, на мен не ми трябва шапки, аз не мога да си ги слагам. Имам. Да ми застани. Изглежда много странно. Окей. Аз ще пробвам това оръжие. Вече не мога да купя next purchase. Мога да имам машината ми колко е. Това е шапка. Да, много яко. О, да тук има машини. Това е всичко това. Виж, виж ме. Къде си? Да, и ти си като мен. Да. Тези неща аз ги купувам, между другото. Да. Да, обаче не знам какво са тези неща, не знам какви са. Просто купувам пари. Добре. Това беше от нас. И виж стените, виж стените. Добре. Да. Добре, това беше от нас. Да. Свърши клипчето. Оставете лайк, абонирайте се, ако ви е харесало клипчето. И това беше от нас. Така че довиждане.